Дай се притесни. Кажи да не се притесня, че е част от фестивала. Не. Много бързо да не отварят още бе. Я питайте, да не се притеснявам нищо, да я кажем, че... Да, Ехе. Ох, нулата вижте. О, тя изкаля вече, да. Кой? Кой ги е сложил? Ето и момичен си много амбициран.